се опитах да разбера какво е станало с топлофикация, че почти клиенти бяха свършили. И след разгледането множество сметки и работа на ТЕЦ-а, разбрах едно нещо, че ТЕЦ-а беше загубил връзката с хората. Направен да извършва услуга на хората, той беше затворил себе си, гледаше нормативните документи, опитваше се да ги спазва и не го интересуваше, например, че един възрастен човек не може да плати 300 лева плата. Мисля, че сега ситуацията в държавата е същата. Просто държавните институции са се губили връзка с хората. Хубаво е да се опитаме да изберем хора, които са в истинската работа, хора, на които се налага всеки месец да мислят за заплатите на много от тях, хора, които имат отговорност. И аз се надявам, аз и моите колеги, тъй като опита ни вече не е малко, ако имаме възможност да оказваме влияние на политиката в България, че ние няма да загубим връзка с хората. Благодаря ви още един път, че посетихте това наше мероприятие и се надявам, че така както в листата виждам сериозни хора само, така ние, ако бъдем избрани, ще защитим вашия интерес и ще се опитаме да продължим да бъдем сред хората. Защото другото виждаме какво води. Благодаря ви.